Намерете спокойно място, където никой няма да ви безпокои. Настанете се удобно, можете да седнете с изправен гръб или да легнете по гръб. Ако лежите, поставете ръцете си до тялото, а краката леко раздалечете. Затворете очи, ако така ви е по-комфортно, и направете няколко дълбоки вдишвания и издишвания, позволявайки си да се настроите за практиката. Направете бавно, дълбоко вдишване през носа, задръжте дъха си за няколко секунди и след това нежно издишайте през устата. Почувствайте как с всяко издишване тялото ви става все по-отпуснато. Оставете всички странични мисли и насочете вниманието си навътре. Представете си, че съзнанието ви е мек лъч светлина или поток от топлина, който бавно се движи през тялото ви, изпълвайки го със спокойствие. Бавно насочете вниманието си към главата. Усетете челото, отпуснато ли е? Позволете на всяко напрежение, ако има такова, постепенно да се разсее. Обърнете внимание на веждите, очите, клепачите, нека станат меки и спокойни. Усетете бузите, устните, челюстта, позволете им напълно да се отпуснат. Почувствайте мускулите на врата, има ли напрежение? Представете си както се разтваря с всяко издишване. Усетете раменете, позволете им да натежат и да се отпуснат. Насочете вниманието си от раменете към лъктите, китките, дланите и пръстите. Забележете усещанията в ръцете, топлина, леко изтръпване, спокойствие. Почувствайте движението на гръдния кош с всяко вдишване и издишване. Прислушайте се към сърдечния ритъм, просто го наблюдавайте, без да се намесвате. Усетите областта на корема, отпуснат ли е? Ако усещате напрежение, представете си както се разсейва с всяко издишване. Почувствайте кръста и долната част на гърба, нека в тях се разпространи мека топлина. Бавно насочете вниманието си към бедрата, коленете, под бедриците, усетете тяхната тежест и отпускане. Почувствайте ходилата и пръстите на краката, топли ли са или хладни. Има ли напрежение? Позволете му да се разтвори. Направете няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Почувствайте тялото си като едно цяло, усеща ли се по-леко, по-топло, по-свободно? Бавно помръднете пръстите на ръцете и краката, нежно отворете очи. Останете в това състояние на спокойствие още няколко мига. Благодарете на себе си за практиката. Когато се почувствате готови, плавно се върнете към обичайните си дейности.